Днес ще правим първият ми влог. И всъщност днес започваме с снимки. Днес е понеделник и от това, което гледам, всички влогари и ютубъри си започват влоговете в понеделник. Така, в понеделник днес аз имам няколко задачи и първата беше да оправя къщата. Не съм я оправила и не мисля, че ще се случи това нещо. Второто нещо е, че имаме за един бранд за безшевни сутиени и бельо. Така че, тъй като много се чудех дали да се съглася да снимам за тях, понеже са все пак сутиени и не искам нещо в моят инстаграм, като цяло в моите профили, да изглежда пошло. Много се чудех как да го направя и в крайна сметка се свързах с Креми, която беше фотографка и на сватбата ми. Я попитах дали иска да направим една фотосесия и тя се съгласи, за щастие. Та днес ще правим фотосесия. Имам някаква идея в главата си, да видим дали ще успеем да я осъществим. Разбира се, имам пъпка нова тук и тук по закона на гадостта. Идеята на снимките е да бъдат максимално естествени, нежни, женствени. Това ми е първата фотосесия, която ще правим за някой бранд. Аз съм с гримът, който идеята му е да не се вижда, че има грим. Ще се надяваме Креми да скрие тези несъвършенства по кожата ми, защото аз не мога. Това е положението. Бях до нашите да взема малко храна, защото мама е болна и няма да яде. И съответно храната остава за нас. Аз нямам нищо против, защото нищо не сме готвили. В момента се прибираме от кухнята на Борис. Днес мъжът ми има рожден ден. Не, че сме приготвили нещо специално, не сме, но е по-специален ден. Просто за нашето семейство. Борис е тук. Тук е малко седно сме си на село, ама то реално сме си на село. Някакси това ми е една от любимите улици в нашия квартал. Добро утро! Отиваме към събитието. Много ми е притеснено и развълнувам едновременно. Надявам се да бъде много яко и да си изкарам хубаво. И да имам кадри да покажа, защото забравям да снимам. Идеята е да снимам. Така дозата е между 2 до 3 грама и максимум до 2 такива питиета е хубаво да се пият. Особено пък ако е чай, чист чай, нали, е хубаво сутрин да се пие, че да ви даде тази енергия. Хубаво е след това и да се пресява, защото да не остават някакви бучки, особено ако не сте я разбъркали добре, просто да няма оттайка на дъното на чашата ви. Нали, хубаво всичко да си лъжички бамбукови, е хубаво между 30 до 50 мл вода да се сипват и да е малко по-бързо. Просто напред и назад. Помагам на филмата захар.
активирам се от събитието с много подаръци и беше ми яко. Просто не мога да повярвам, че имах късмета да бъда поканена на такова хубаво събитие. Изключително много се радвам. Просто наистина не мога да ви опиша каква благодарност изпитвам, че ме покани. Кой забрави да снима? Аз. Къде отиваме? За поредната пратка. Вече минахме през закон, сега отиваме през автомата на Спиди. И докато съществуват автомати на Спиди, аз до офис няма да си поръчам, освен ако не е нещо супер голямо. Не знам как се очаква да събера този кашон тук. Въобще не знам какво имам за получаване. Като се приберем, ще ви покажа как побрах кашона в количката. Или по-скоро как не го побрах. Но количката е препълнена. Трябваше да вземем и някакви неща за Борис. И просто едвам съм събрала всичко в багажника на количката и даже едното от нещата стои при него. Ще ви покажа след малко. Тук сме набутали една играчка на Борис, която видяхме от едно негово приятелче. И това са яйца, които се сортират. После може да ви ги покажа, ако имате интерес, от Синсей. За под 8 евро бяха. Но просто няма къде да сложа. Всичко е препълнено отзад. Всичко. Между другото, си мислех, дали ако в TikTok качвам всяка една пратка, която съм взела, анбоксинг, независимо дали е PR пратка или аз съм си поръчала нещо, дали би ви било интересно да ви правя анбоксинг на пратките, които доста често вече имаме. Помня съм TikTok да ми е главно за анбоксинг неща. И ако ви е интересно, ще се радвам да ми кажете, за да имам мотивацията, защото не съм сигурна винаги, че това, което правя, е интересно на хората. Тоест, исках да кажа, че постоянно имам някакви съмнения дали това, което правя, е достатъчно добро, достатъчно интересно. А много ми се иска да бъде. Най-голямата ми мечта е да правя влогове за YouTube, защото аз това гледам основно и обожавам да гледам влогове. Дори просто ежедневието на хората. На мен ми е интересно, разтоварваме. Понякога ме вдъхновява да направя нещо или да променя нещо в рутината си. Така че за това сега се опитвам да го направя, много се обяснявам, но това е реалността. И е много трудно да снимаш. Особено в началото да се пречупиш много. Вече отстрани изглежда много лесно, но всъщност въобще не е лесно. Или поне на мен не ми е лесно. Опитвам се чаква да се пречупвам. И като видя хора ми става неудобно и спирам да снимам. Не знам за вас, обаче като има винаги в жегите някакъв такъв прохладен вятър и аз се сещам за морето, защото обикновено на морето, на плажа има такъв вятър от време на време и е много приятно. Хора, оказа се, че пратката ми е от Мостела. И сега ще ви я покажа. Всъщност трябваше да я разопаковам още като бяхме навънка и то не точно да я разопаковам, а просто да я извадя от големия кашон, защото нямаше как да го събера. Ето я. И тежи много. Сега заедно ще видим какво има вътре. Първото нещо, което виждаме е ето това. Го отваряме. Това е от тези шумящите книжки. Чуйте само. Жестоко. Леле, страхотно. Борис много ги харесва, така че много благодарим на Мостела. И сега вече тук идват нещо. Хоп, вадиме един несесер. Много готин несесер. Я да видим вътре. Вижте го вътре колко е готин. Кремче, което е против подсичане, предпазва, успокоява и възстановява. 3 в 1.
подходящ за всеки тип кожа от първия ден на раждането. Веднага отива в чантата ни, в която си носиме за навън памперси, пелени и така нататък. Тук Мустел са ни изпратили. Никога не съм очаквала, че ще получа толкова много неща. Я да видим какво имаме тук. Да, ето. Това са... Тук има с различните картинки. Имаме и на Мустела, разбира се. И всъщност той е точно така да се учи в кое да влиза. Страхотно е. Тип матриошка, само че е куп. Супер готино. Между другото, Борис е във фаза, в която постоянно ми показва какви картинки или навън нещо. И постоянно иска да му казвам кое какво е. Съм сигурна, че като ги види и тези, постоянно ще ме пита и ще ме изпитва това какво е. Той е само така. Продължаваме нататък с ето този огромен измивен гел, нежен за коса и за тяло. Още от първия ден на раждането искам да ви кажа, че ние ползваме същият за неговата коса. Така че, даже може и аз няколко да го пробвам. Много обичам на Мустела нещата. Тук имаме Мустела лосьон за тяло, която е за бебета с нормална кожа. Отново с биоорганик отглеждано авокадо, подходящ за употреба от първият ден. Аз също ще го ползвам. Сега продължаваме нататък. Имаме муселинова пелена. Обожавам муселинови пелени. Следващото нещо е... Какво е това? Я да видим. Може би... Да си го мерим колко е висок. Боже, това е мега яко! Не мога да повярвам. Това е жестоко. Между другото, понеже сега вече след като навършат 1 годинка, аз не знаех, но ги мерят на 3 месеца само. И на мен ми е много тъпо, защото не знам колко е висок. С метър ми е трудно да го измеря. Но мисля, че с това ще успея и вижте колко яко. Може да си отбелязваме колко е бил предишния път и колко е следващи ли, ако има 2 дечица. Уникално. Но много съм развълнувана. Честно. Продължаваме нататък с ето това бебе меченце на Мустела. Супер сладичко е. Добре. Имаме още хора. Те не спират. Аз не мога да повярвам. Вижте каква сладка раничка си има. Всъщност тази раничка ние ще си я ползваме. Аз с нещата на Борис. Но е много готина. Нямам търпение, наистина нямам търпение да използвам нещата. Това е... Я да видим какво е това. Ето тук. Това е за бутилка, предполагам. Може би. Ако някой знае, може да ми каже. Да, точно за вода е всъщност. Се носи вода. И ето тук е с такъв материал, тип непромокаем. Супер сладко! Имаме ето такъв органайзър, който директно го оставям за стаята, която му правим, да му слагаме разни работи. Последното нещо, което виждаме, ето това. Супер сладурско. Я кажи какво правим. Търсим костюми за сватбата на кумовете. На първо място за младоженеца. На нашите кумове, които ще се женят. И евентуално и за мене нещо така. Ще намеря. И тръпка на Борис. Ей там. The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go. I need to get my own summer style back. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Seen it whisper secrets of each land. The sound of the waves lapping on the
the beach is like a pleasant melody, soothe my heart's troubles. Windows down with the wind in my hair, I feel so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip, take me away, all worries to a place where my heart